Добър вечер! В четвъртък, 14 март, гледате централните новини на AgroTV. Аз съм Ясмина Страхилова. Вижте по-важното накратко. Приеха на първо четене в комисия промените в закона за собствеността и ползването на земеделските земи. Европейският съюз – първи закон за качеството на почвите. Сектор овощарство – какви са проблемите? Започваме с Държавен фонд Земеделие. Фонд Земеделие преведе втори транш от над 7 милиона лева за намален акциз върху газиола. Парите са по сметките на 14 000 земеделски стопани. Сега към останалите новини. Комисията по земеделието и храните с 14 гласа за членовете на парламентарната комисия по земеделието и храните гласуваха проекта на закона за собствеността и ползването на земеделските земи, внесен от Десислава Танева и група народни представители на първо четене. В комисията присъстваха експерти от Земеделското министерство, както и представители на браншови организации. Промените в закона за собствеността и ползването на земеделските земи са разделени на две обособени части. Първата част представлява промяна на доброволното сключване на договори. Предложено е споразумение, което се сключва между ползвателите, да влиза в сила, когато е подписано от не по-малко от 2/3 от ползвателите и при условие, че обхваща не по-малко от 2/3 от площа в съответното землище. За останалата 1/3 от ползвателите, които не са подписали споразумението, се изготвя служебно разпределение на масивите. Идеята тук е хем да не се спира процеса на споразумяване за ползване от имот с 20, 30, 50 декара в едно землище, хем тези интереси да бъдат максимално защитени, и за това сме предложили, естествено в правилника това нещо ще бъде описано доста подробно как ще се случва, но идеята в същност е точно такава, тази 1/3 да бъде настанена там, където има договори, където и е правното основание, защото наистина идеята не е да бъдат защитени ползвателите, които не искат споразумение или не искат да се споразумят с конкретни лица в землището. Втората част се отнася до разпределението на държавни общински пасища на собственици или ползватели на животновъдни обекти. Към момента разпределението на пасища, мери и ливади от общински и държавния подземен фонд извършват последователно първо от комисия от общината за общинския подземен фонд и след това при недостиг от държавния подземен фонд от комисия, която се назначава от директора на областна дирекция земеделие. С проекта се предлага двата фонда в едно землище да се разпределят едновременно от смесени комисии. По думите на председателя на комисията Десислава Танева, философията на законовите промени е да се подкрепят местни производители и за това те ще бъдат с предимство при ползването на земи от държавния фонд. Междувременно, преди заседанието на комисията, промените бяха остро критикувани от Българската асоциация на собствениците на земеделска земя. Техният интерес е съвсем различен, безспорно. Техният интерес е основно получаване на по-висок доход. И всякакви усилия и намеса на държавата в подкрепа на комасацията на ползване безспорно не е в техен интерес, защото не може да вземе максималния доход от тяхната собственост. Но искам да допълня също така, че на практика само в България и Румъния съществуват толкова големи собственици на като обем земеделска земя. Трябва да се намери обществения интерес. Този законопроект бе изпратен съвсем официално от Министерство на земеделието на мейлите на всички депутати в Комисията по земеделие и храни. След проведени консултации и консултативни съвети с неправителствения сектор и бяхме призовани тези от народните представители, които смятат, че трябва да подкрепят промяната в тези обществени отношения, да го внесат, за да има шанс промените по отношение на споразуменията за ползване в тази година да бъдат направени по новия ред и част от колегите станахме вносители. Минали са няколко консултативни съвета, на практика законопроектът е изготвен в Министерството с неправителствените организации. Танева напомни, че промените по този законопроект са част от споразумението с протестиращите фермери. Бърз поглед към света. За първи път в своята история Европейският съюз ще има закон за здравето на почвите. Това решиха евродепутатите от Комисията по околна среда, приемайки предложение на Европейската комисия.
Народните представители подкрепят общата цел за постигане на здрави почви до 2050 година в съответствие с амбицията на Съюза за нулево замърсяване. Необходимо е да се въведе хармонизирано определение за здравето на почвата, както и цялостна последователна рамка за мониторинг. Новият закон ще задължи държавите членки първо да наблюдават и след това да оценят здравословното състояние на всички почви на тяхна територия, за да дадат възможност на желаещите да внедрят по-изчерпателни системи за мониторинг. Евродепутатите искат страните да могат да избират между три различни нива за проектиране на мониторинг с различни почвени дескриптори и критерии за здравословно състояние, като ниво 1 предоставя минимален набор от почвени дескриптори. Комисията по околна среда настоява също така държавите в рамките на 10 години да подобрят критично влошените почви до влошени, а в рамките на 6 години влошените почви трябва да бъдат подобрени до умерено екологично състояние. Според депутатите в Съюза има около 2,8 милиона потенциално замърсени места. За да се гарантира, че обществеността е информирана за тези терени, те подкрепят изискването за съставяне на публичен списък на такива обекти във всички европейски държави, най-късно 4 години след влизането в сила на новата директива. Европейските държави ще трябва още да проучат, оценят и почистят замърсените места, за да се справят с неприемливите рискове за човешкото здраве и околната среда. Разходите трябва да се поемат от отговорните за замърсяването, в съответствие с принципа «замърсителят плаща». За проблемите в сектор овощарство. Иван Атанасчев от Горна Оряховица от 6 години се занимава с овощарство, като отглежда сливи. Стопанисва 27 декара овощна биоградина в района на Горна Оряховица. За трудностите пред овощарите разказват нашите кореспонденти от Велико Търново в рубриката Новина Плюс, а сега чуйте отказ. Проблема е, че не сме био и ако пръскаме с отрови, с всичко, което трябва, което както в носа, който в момента го паят, е зависим. А ние не пръскаме с отрови и добива ни по-малко. Иван Атанасчев споделя, че в сектора няма развит пазар и че вносът на плодове и зеленчуци у нас, особено от трети страни извън Европейския съюз, възлиза на 70%, което убива родното производство. Този път на голям склад, който е за плодове и зеленчуци, дойдоха, натвариха се и се заминаха. Ние не разчитаме на тази изкупна цена. Знаем, че я няма. Ние нямаме пазар в България. Това е проблема. Че те не мислят за земеделските да реализираш, да ги дадем пример. Аз съм замислил сега тази година да ги подаря на деца, училища, детски градини. Иван Атанасчев не крие разочарованието си от държавната политика в сектора и дава пример с други държави, където по думите му институциите подпомагат своите производители, както е в съседна Турция. Ако имаме държава, както примерно Турция, един земеделски производител каже, ето с голия бър, искам да го облагородя, искам да го направя, веднага ще му пратят 20 човека от борсата, ще му направят кладенец, ще го оставят да работи. Човек, който иска да работи, няма да го спрат. Ние трябва да работим. Сега почва сезона на косене, на врязане, на чистене, на всичко. И липсата на работна ръка е най-големия проблем, който в момента го имаме в цяла България. Не само при нас, във всички сектори. Фермерът признава, че овощарството е изнурителен труд и зависи изцяло от капризите на природата. Те, вместо това, че сателита снима 5 дена, през 5 дена снима сателита, тези дравчета са реални, не са изкуствени, има ги в момента. Те директно могат да знаят кой, колко дравчета има, дали са истински, дали не са истински. Тези дравчета са тука, не са изкуствени, има ги. Сега към света. Броят на хората с наднормено тегло продължава да расте. През 2022 година по света имало повече от 1 милиард души, страдащи от затлъстяване, а за последните 30 години делът им се удвоил, показва ново проучване. Жените са по-силно засегнати от затлъстяване, като в момента тези с голямо наднормено тегло са 18,5%, а при мъжете този дял е 14%.
При децата и младежите между 5 и 19 години 9,3% от момчетата и 6,9% от момичетата са с затлъстяване. Като цяло това са 880 милиона възрастни и 160 милиона деца и младежи. На първо място в списъка с държавите с най-голям дял на затлъстяване е Тонга в Океания. Там 4/5 от жените са в това положение. При мъжете с 70% води Американска Самоа. Затлъстяването е хронично заболяване, при което е нарушено равновесието между енергийния внос чрез храната и енергоразхода на индивида. Честа причина за това състояние е свръххраненето, т.е. прием на повече от необходимата за основната обмяна и за двигателната активност енергия. От Световната здравна организация посочват, че за намаляване на риска е важно хората от малки да се хранят здравословно и повече да се движат. Затова Световната здравна организация препоръчва на националните правителства да забранят продажбата на храни и напитки с високо съдържание на сол, мазнини и захар в близост до учебни заведения и да ограничат рекламите на такива продукти, насочени към детската аудитория. Насоки за прехода на екосистемата на хранително-вкусовата промишленост към цифровизация и устойчивост публикува Европейската комисия. Планът е създаден съвместно от комисията, държавите членки и заинтересованите страни, като индустриални асоциации и неправителствени организации. Възприемайки подхода на хранителните системи, планът идентифицира предизвикателствата и възможностите конкретно за тази част от веригата на стойността. Предлагат се действия за увеличаване на нейния принос към конкурентоспособна, устойчива и справедлива хранително-вкусова система на Европейския съюз. Насоките подчертават, че конкурентоспособността и устойчивостта на системата изискват справедлива възвръщаемост за всички участници по веригата, интелигентни инвестиции за устойчивост, за ограничаване на инфлацията на храните, подкрепа за международната привлекателност на износа на селскостопански храни и прилагане на кръгови бизнес модели. Планът насърчава заинтересованите страни от промишлеността да възприемат Кодекса на Европейския съюз за поведение за отговорен бизнес, храни и маркетингови практики, като същевременно предлага благоприятни действия за постигане на целите за устойчивост. Той също така предлага да се засили сътрудничеството между различни организации за подпомагане на бизнеса и да се повиши осведомеността относно възможностите за финансиране на научно-изследователска и иновационна дейност, особено към иновациите за устойчивост. Освен това, публикувания документ представя политики и програми на Европейския съюз, които могат да бъдат мобилизирани в подкрепа на прехода към зелена, цифрова и устойчива промишлена екосистема на хранително-вкусовия бранш и приканва националните и регионалните органи също да мобилизират своите политики по съответния начин. Той също така предлага да се засили сътрудничеството между различни организации за подпомагане на бизнеса и да се повиши осведомеността относно възможностите за финансиране на научно-изследователска и иновационна дейност, особено към иновациите за устойчивост. Обратно у нас, община Априлци е предпочитана дестинация за туристи през летния сезон. Това не е така целогодишно, както става ясно от кмета на общината Тихомир Кукенски. Какви са идеите за развитие на туризма в района, чуйте? Би могло да се развива много по-добре, според мене, но за целта трябва да помислим за туризма през зимата. И заради това сме се насочили към един проект за изграждането на туристически лифт, който да даде възможност на заетост на хотелите и къщите за гости през зимата. Като под туристически лифт ние не разбираме тия колосални строежи, които се случват в Рила Пирин и на другите места. Искаме просто да изградим едно съоръжение, което да даде бърз достъп на гостите до планината. Правихме предпроектни проучвания във връзка с изграждането на лифта. В тия предпроектни проучвания беше уточнено, имаше 3 евентуални трасета. Спряхме се на едно от тях, за да намалим, натиска върху природата, тъй като трасето, което избрахме, има съществуваща просека. В миналото е имало въжена линия за дърводобив. И на практика ние, те се казва, няма да изсичаме нищо. Просто ще ползваме съществуващата просека. Само за обслужването на съоръжението и всички съпътстващи дейности,
ще бъдат разкрити някъде около 100 работни места. А отделно потока от туристи, надявам се да бъде поне с 50% повече, отколкото през лятото. Сега не мога да кажа точна бройка, но такива са изчисленията. Сайтът ни е agrotv.bg, където лесно можете да пращате снимки, видеа или сигнали, за да ги видите в новините. Прогнозата за времето ще научите от Деси Димова. Спокойна вечер!